Влизай, влизай при нас. Аз ще мина на скорпиона обаче. Да, обикаля долу копел. Качва ли? Държи вратата. Отваря долу. Леко отваря. Добре. Няма никой вата. Лупа е готова. А, превържа с това. Окей. Да, да, да. Искам да ги видя къде се върват по-голи. Къде? Ама пред тебе не знам какво значи, вате. Вършим авантири, ще поне веднъж къде има хора, вате. Давай влизай си ти, аз тука. Човек? Къде е? Идва. Браво, бе, изруб. Да, да, да. Няма нищо полезно, има някакъв кантин. Да, бате, лутвай го него. Да, дали е чиста? С
schließen. Du musst um. Schließen. Geh mal was. Bimo. Bimo ist gut. Сега тук къде имаше неща вътре? Не, имаше неща директно навътре. Директно навътре, навътре, навътре. Само да не се сбутаме вътре с теб. Трепиха тук, не знам. Да, отвък съм, къде е? От другата сграда бе? Аз съм виждам те до тебе съм бич. Къде? Да. Как го видя?